Здравейте, аз съм Елена Пенева, вие сте с Music Space TV. Тук сме с Root Soldier, които имат нов клип. Разкажете за него, как го заснехте, кой участва, как дойде идеята. И заснехме го доста спонтанно и небрежно, бих казал. За ден и половина се случи цялата работа. Участваме, както може би всички се сещат, ние и няколко приятели, също и приятелки. Като цяло, мисля, че беше така доста забавно преживяване и се получи един така резултат, който ми харесва и сме доволни от работата. Колко е бюджета на този клип? Абсолютно. Не може да излезе от това. Няколко хиляди. Това е продукция на нашето семейство, ако мога така да кажа, Root Rocket. Общо взето хора, които сме обединени от идеята, всеки помага с каквото може и резултатът, мисля, че е много добър. Като каза Root Rocket, вашия единствения лейбъл, първи и за сега единствен лейбъл за реге музика в България. Кой е в него? Какво се случва там? Ами, случва се. Записи правим с Root Soldier. Постоянно участие имаме и с Zafaya, и с Jami от другите артисти на лейбъла.